И остана най-вълнуващата част – викторината. Колко от вас са били миналата година на Tuxcom? Е, така профилактично питам само. Наградите са чаши, уникални, само 12 броя, с логото и на Tuxcom и пингвина Tux. Да, всеки лектор получи една чаша и останалите ще ги разиграеме. Така че да имате стимул за до година да направите презентация, ще получите и вие чаша. Само искам да ви кажа, че като правихме Tuxcom, получихме имейл от Елън Мъск, който ни предложи като награда да дадем една Тесла на всеки, който победи от викторината. Обаче е супер голяма и нямаше как да организираме превоза, пък и няма достатъчно тук зареждащи станции, затова решихме да направим нещо далеч по-практично, 4 чаши, които победителите на куиза ще спечелят и могат да си пият чая всеки ден без никакви проблеми. Куиза, идеята е да е забавен. Каква е идеята? Всички се изправяме. Въпросите са с отговор с да и не на практика. Тоест има само има две възможности. Едната е вярна, другата е грешна. Вдигате си ръката, след това цъкаме следващия слайд, за да видим кой е правилния. Ако сте познали, оставате прави. Ако сте сгрешили, сядате. И така, докато останат 4 човека, които взимат невероятните Tuxcom чаши. Разбрахте ли правилата? Ако искаш ти да ги кажеш пак. В смисъл, ставаме, появява се въпроса. Ако мислите, че отговорът е да, вдигате ръка. Ако мислите, че не, нищо не правите. Да, смисъл. Добре, дигате лява или дясна ръка. Сега остава въпроса, наше ляво или ваше. Ти защо си седнал, Стефане? Който не е станал, не участва в викторината. Кой е създателят на Linux? Виждам, че някои много искат да си седнат. Ами, майче, освен Стефан, нямаме други грешни отговори. Втори въпрос. Кой е създателят на Git? Оп, видяхте, че дигна грешната. Валя не може и двете. Ами, защото е, работим в двоична система, 0-1, в смисъл ляво-дясно. Да, какво означава съкръщението www? И отговорът е World Wide Web. А сега вече станаха, нивото се дигна. Колко стати на български има в Уикипедия? Над 50 000. И под. Колко човека имаме? 5. Така, как се казва пингвинът? Оп, имаме. Е, младене, ти отпадаш. Колко човека останаха? 5. Коя програма за проектиране на печатни платки е с отворен код? KiCad или Eagle? Внимавали сте на Lightning толка на Леон? Изненада KiCad. Как се наричат българските компютри, произвеждани в завода за сензори и сензорни устройства в Пловдив от 88 до 92 година? Много тези, които останаха, няма прошка. Освен накрая да поръчам още една чаша и да... Коя компания, чието служители са направили най-много промени по Linux kernel през 2016 година? Intel или Red Hat? Е, тук вече поне един ще ме... какво стана сега? Ами, получаваш 4 чаши.
Не, ела да си получиш наградата, втори рунд, така че да, не губете надежда. Заповядай. Как се казваш? Михаил. Честито, Мишо. Той има ли право да участва нататък? И мисля, че победителя трябва да благодари на българската Википедия, че има толкова малко статии. А ние всички трябва да пишем повече. Продължаваме. Няма да се повтарят въпросите от начало. С кои компютри е апаратно-програмно съвместим правец 8D? Орик 1. Виждаме, че нивото вече... Някои са спали в лекцията от 2 часа. Вярно е, че беше след обяда, ама... Как можем да излезем от текстовият редактор Vim с запис на промените по файла? Официална поддръжка за кой програмен език в Android беше обявена на Google I.O. 2017. Котлон. Не е Котлон, Котлин. В кой проект е допуснат придобилият печална слава Heartbleed Bug? OpenSSL или OpenSSH? Колко имаме? 6. Как се нарича Open Source софтуерът за предпечатна подготовка, разработен от фирмата Ultimaker? 3D-CAD или Cura? Това някакъв подвеждащ въпрос, нали он? Да. Много знаете, бе. Как се нарича софтуерът за... Ето сега, те слайдинг толкова те ни провалиха куиза. Как се нарича софтуерът за конфигурация и настройка, включен в OpenSUSE? Както разбрах, че се произнася. Яст. С какво ми е известна версия 5 на Android? Или всички ще изгорят? Кой е създал уебсървърът Nginx през 2004 година? Тук имаме разногласие. Игор Сосоев. Не следим май внимателно играта. През коя година излиза първата версия на Linux ядрото? 90-та или 91-та? 91-та година. Кой е авторът на GPL лиценза? Това вече го минахме. А! С коя команда се излиза от Vim без да се запишат направените промени? С коя команда, тук вече стана, може да проверите състоянието на systemd услуга с името full? Systemctl status full. С кое име беше известен проектът Kodi? Ей сега, Стефан, ако не беше седнал. Как се казва пакетният менеджер на езика Ръст? Карго, тук пак ли? А, един имаме. Чакай. С коя команда може да покажете броят на редовете в текстовият файл full.txt? Решавай, Данчо. А, добре. С пайп, да. Кой лиценз позволява употребата на споделени библиотеки с софтуер, от отворен код с софтуер с затворен код? От какво друго име са известни процесорите AllWinner, които се ползват от A20, A10 у Linuxino Lime? Ето имаме... Пак ли всички познахте? Тук те вече стават трики нещата.
Кое от изброените имена е на протокол за организация на графичен сървър в Linux дистрибуция? Wayland. Любо, изгоря. Три чаши. С кои графични библиотеки е написан Enlightenment? Enlightenment Foundation Library. Как се казва декларативният език, основан на JavaScript за създаване на графични приложения чрез Qt? Как се казва инструментът, предоставен от Open Embedded за създаване на пакети и дистрибуции? Данчо, Yocto или Open Embedded? Ами, какво стана сега? Данче, заповядай. Има ли още въпроси, Леоне? Ами, ако не ни стигна чашите, какво ще правим? Който иска чаша да стане. С коя команда може да редактирате последния съществуващ git commit? Как е кодовото име на Android 7.0? Наскоро Qt смени лиценза си от GPL версия 2 на GPL версия 3. От коя версия на Qt е промяната? На името на коя известна английска математичка е наречен програмният език Ada? През 93-та се появява програмен език, чието име означава луна на родният език на автора. От коя държава е авторът? Бразилия и програмният език се казва Луа. Ами, момент само, колко човека имаме? Двама? Пет, мисля, че имаме точно толкова талончета за... само, че на кой ще дадем чашата и на... Добре, кой от тези хора, които са останали прави, смята, че би проектирал печатна платка, която иска да се изработи? Един, двама, още някой? Имаме колко талончета имаме? Едно? Мисля, че пет има. Три, охо. Кой от тези станалите би пил от чаша? Шест са май. Имаме шест талончета за печатни платки и две чаши. Да, въпросът е как да ги разпределим с бой. Който първи дойде, иска взима чашите. Бързо. Заповядай. Искаш ли чаша? Чак само да им ще стигнат ли за всички наградите. И чашата остана. Ето, значи, имаме още два талона. Кой би чертал платки, които иска да се изработят? Ето и на Валю и сме готови.